Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Въпрос на Николай Аспарухов, който е на 42 години, живее в Виена в момента. Благодаря му за добрите думи и основната тема в неговия имейл е свързана с представянето на Себастиан Фетел до година в Астон Мартин. Какви са реалните перспективи и възможностите пред него? Възможно ли отново да стане световен шампион? И в крайна сметка, възможно ли е с навлизането на новите правила, изобщо на промените в Формула 1, да получат по-добри възможности и пилоти в по-малките отбори извън Мерцедес, Ферари и Ред Бул? Така мисля, че най-общо може да се обобщи темата. Ще има ли голям напредък в отбора на Racing Point, който ще стане Астон Мартин до година? Това е една тема, между другото, която се дискутира и се разглежда от много различни гледни точки през последните месеци, защото от една страна в отбора от Силверстоун, който сега се казва Racing Point, преди се казваше Jordan и така нататък, се налива доста пари, което е факт. Започва вече изграждането на един съвсем нов завод, до този, който съществува в момента. Започва в някаква степен да се вижда една перспектива за увеличаване на възможностите на този тим и за самото привличане на Себастиан Фетел в екипа. Говорим за преминаването му в една съвсем друга дивизия. Това беше един от бедните отбори с много добри резултати, обаче въпреки ограничения си бюджет в миналото. И предвид от трета страна ограниченията, които има в развитието на техниката, плюс ограничението на бюджетите, за да се изравнят силите малко, бихме могли в по-далечна перспектива да очакваме наистина още по-добри резултати от този тим. И с Себастиан Фетел присъствието на световен шампион 4-кратен в отбора увеличава самата вътрешна енергия и самочувствие на всички членове на отбора. Така че от тази гледна точка си мисля, че от Racing Point наистина до година, като Астон Мартин, можем да очакваме още по-добри резултати. Те работят доста активно още от тази година по развитието на колата си за следващата година. От 1 януари до година, когато бъде разрешено развитието на автомобилите за 2022, още по-интензивно ще бъде инвестирано в този тим, в проекта му за 2022 година, 23-та. Договора на Себастиан Фетел е за практически реално 3 сезона, защото то е 2 плюс 1, но условностите за последната година, поне това, което е известно, разбира се, са много малки, така че реално 3 години. И си мисля, че именно този отбор, Астон Мартин, с Себастиан Фетел и тяхното развитие, ще бъде много добър индикатор за това дали Формула 1 наистина поема в онази посока, която е желана от ръководството на спорта. Именно изравняване на силите и постигане на по-добри възможности за по-малките отбори да постигнат резултат. Защото Себастиан има доказана скорост, има доказани качества, да, има недостатъци, но има и изключително добри резултати в миналото и в по-сплутения, по-малки отбор на Астон Мартин би могъл да получи по-добрата подкрепа, да увлече отбора след себе си, нещо, което трябва да направи и прави всеки голям пилот в историята на Формула 1. И от тук насетне да видим наистина дали всички тези мерки, ограничаване на бюджета, повече изследвания за отбор, който се намира по-назад в класирането от шампиона, ще дадат резултат, защото би трябвало да видим един напредък, който да е осезаем и да бъде по един или по друг начин Себастиан и отбора на Астон Мартин в една нова светлина. Честно казвам, аз лично си мисля, че дали шампионската титла ще бъде достигната е много трудно да се каже, защото това би могло да стане, но едва ли след 2-3 сезона, може би след
4, не знам, тогава, когато силите напълно се изравнят и тогава, когато, примерно, и Алфа Таури имат възможност да се борят за победа, нещо, в което, впрочем, вярва Пьер Гасли. Много, много интересна е неговата гледна точка, неговия поглед към нещата, за който разказваме подробно в последния брой на списанието ни в електронен вид на сайта. И онова, което може да наблюдаваме при Себастиан Фетел, е напредък. Много голямо подобрение на представянето на този отбор още през следващата година, защото, пак казвам, ще има добри инвестиции, ще има нова енергия, ще има много по-добра връзка между пилота и отбора от онази, която има в момента. И при положение, че другите малко или повече ще бъдат ограничени, ако, примерно, опитни Анди Грин се възползва по един добър начин сега от промените в правилата, от свиването на пода. Видяхме, че той тръгва в една много интересна посока, примерно на промяна на аеродинамиката, колата тази година се развива изключително интересно. Да, пак следва до някъде общата философия на Мерцедес с тесния нос, но примерно кутиите за радиаторите и те са до някъде в профила, който има при Мерцедес, но по-скоро приличат на Red Bull от преди няколко години. Т.е. той търси вече една нова посока на развитие, самостоятелна посока на развитие, която да бъде достатъчно ефективна и успешна в следващите години. Да, слагат задното окачване на Мерцедес, но го комбинират с едни други интересни решения. При положение, че ще има все пак една промяна в правилата и ако той успее да хване добре един нов начин на работа на автомобила с Себастиан Фетел като пилот, който има определен тип изисквания към поведението на автомобила, ако тези промени бъдат в хармония, действително точно Астън Мартин може да стане пример за това как формулата ще започне да се променя. Колко дълъг ще е този процес, обаче наистина е много трудно да се каже, защото вероятно всичко ще бъде отново преразгледано и в някаква степен ще започне да изглежда така, както Liberty вероятно са мислили още когато купуваха Формула 1, чак след 2025 година, когато влезат в сила и новите правила за движещите системи и всички останали елементи. Тъй, че перспективите са добри, според мене, и ще бъде много, много любопитен, ще бъде този отбор през следващата година с Себастиан в него като представяне, защото в немалка степен последните 2-3 сезона направиха така, че много хора, особено в Италия, примерно се съмняват в качествата му. Да видим дали ще успее да ги опровергае вече от чисто пилотска, фенска гледна точка. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.